Здравейте! Аз съм Христина. Уча в английската гимназия в град Бургас. Ние учим много, но като всички млади хора имаме нужда и да се забавляваме. В гимназията има 20 клуба, в които всеки може да изразява себе си, но нямаме достатъчно място. Идеята ни е да създадем зала за творчески дейности. Имаме нужда от 20 000 лева. Помогнете ни! Вие, бившите възпитаници на гимназията, родители, настоятели и граждани, да съберем тези пари. За повече информация може да ни намерите на сайта на кампанията или на страницата ни във Facebook.